И здравейте, аз съм Бързака и да, наистина от доста време не бях качал клипове, както виждате в канала. Ако изключим този клип на Fortnite, който не знам, просто рандом го качих просто е така за 20 секунди преди 2 седмици, като цяло не съм се напирал да качам горе-долу от един месец. Последният клип, който снимах буквално е ето този на Need for Speed. И да, направих си една голяма почивка, не знам аз защо, просто изведнъж спряха да ми се играят игри, да ми се снима, да качвам клипове, защото буквално финала на Assassin's Creed Origins седи в папката ми вече почти от 2 месеца и все още не съм качил. Между другото искам да кажа, че днеска имам рожден ден, ставам на 17, да, мерси за пожеланията. Та така, значи именно по повод рождения ми ден мисля да направя нещо, което, не знам, вчера ми дойде на идея, а именно пълна реновация, т.е. по-скоро това пълна реновация, глупости, завръщане. Завръщане, защото буквално до преди 2 дена изобщо не ми се снимаше все още, също като преди един месец. И си викам, чакай малко, е тази почивка, колко дълго ще е права. И си викам вчера, абе, дай да направим някаква промяна. Нека да се забравим с клиповете, да почнем пак с игричките. Защото, верно, аз за този един месец цъках буквално само първоначално Fortnite и Rocket League. След това само Fortnite, защото си купих Battle Pass от сезон 4 и се цъкам сега само Fortnite. Обаче си викам, а нещо ми се е преиграло Need for Speed. Примерно имам да продължавам още състезания да правя. Имам някакви там игрички, които за 1-2 епизода нали, трябва да се снимат. За Far Cry 5 не знам, ще видим как ще протечат работите, но като цяло почвам пак с редовно с клиповете, защото идва сезона, в който почва пада се гледа много YouTube, а именно лятото. Почват джегите, не знам защо, просто е така лятото хипърно се гледа YouTube, не знам. Може би заради повечето свободно време, но път, който има повече свободно време, едва ли му се занимава да гледа клипчета в YouTube по цял ден, не знам защо има толкова много гледания. Но като цяло да, продължавам си с игричките, може би ще има от време на време нещо ново, но като цяло завръщам се отново с снимането. Това е апдейта по канала, който исках да ви кажа. Абонирайте се, лайквайте, шервайте, коментирайте и ще се видим вече в клиповете от утре и така нататък. Не знам до кога ще ви караме, не знам дали ще бъдат всеки ден, но да. Това беше от мен и до скоро. Чао!